Здрасти, брат! Скъпи приятели, минаха около 2 години от последния ми клип, в който отговарям на ваши въпроси и търсения и питанки по повод моята така колеблива влогърска кариера, а и не само, и реших наистина отново да направя още един такъв епизод. Преди обаче да отговоря на най-любопитните въпроси, които съм подбрал, разбира се, ще ви призова да цъкнете един subscribe и една камбанка на канала Чефо, за да може моите клипове да достигат първи до вас. А ако сте страхотен фен и ултрас на канала, може да се абонирате и в платформата Patreon, защото както знаете и както и друг път съм ви казвал, буквално, наистина видео създаването е труден, сложен и скъп процес. Така че всякаква ваша помощ би била изключително много от полза. Линк ще отдолу в описанието към сайта Patreon. Та така! Сега, естествено, че не всички въпроси са изключително важни и адекватни, но няма как да не сложи и някой така по-нелогичен такъв за малко атмосфера. Нали? Росен Спам 2021 пита: мастурбираш ли? Директно скачаме надълбоко. Как да излъжа? Как да излъжа? Обяснете как да кажа не. Това е такова дволичие. Това е най-голямото дволичие, ако аз кажа не. Ето тук в момента оператора се залива от смях, все едно той не го прави. То никой не го прави. Това е нещо изключително странно. Димитров долна черта Малин 07 пита: ще отидеш ли лично на следващия протест на Възраждане срещу... Това дето не трябва да го казвам в YouTube. Приятели, мисля да не отида на следващия протест, точно на това политическо формирование, за което съм си казвал неведнъж гледната точка, и предстои да я кажа отново, защото ми липсва някаква такава оценка в интернет пространството на тази партия, която да е най-близка на мен си. Така че със сигурност предстои да направя клип специално за произшествията покрай това образование. Николай Златарев: как беше в гимназията? Ами, Ники, това ми е наистина най-хубавия период в живота, не те лъжа. Никога не съм бил толкова свободен, безгрижен, нали, с приятелите ми, да са ми само глупости в главата, ама само тъпоти, че купони по вили, че екскурзии и прочее. Между другото, тук е специалния момент да направя шаут-аут на Първа езикова гимназия Варна. Мейсерейтиан. Представяш ли наистина? Мейсерейтиан. Мислиш ли за деца? Първо трябва да мисля за жена. Тоест, първо трябва да има жена, за да мисля за деца. Аз, освен като Роналдо, да си намеря някоя сурогатна майка и в този смисъл да мисля за деца и да си създам деца без жена, друго не мога да направя, нали? Но мисля да го оставим по-напред във времето. Това е мое намерение. Тихомиров 10. Някога имал ли си anxiety? Ако да, как се справи с нея? Малко deep, съжалявам. Тук виждам две думички, които могат се заменят много просто с две български думички. Така че бих те призовал, приятелю, да казваш друг път тревожност вместо anxiety и дълбоко вместо deep. А иначе да, тревожността доста често съм я изпитвал в миналото, към днешна дата мисля, че съм я преборил. Заради тази идеология, която открих наскоро в последната една изминала година, идеологията на стоицизма и правилото, гласящо Amor Fati. Това ми е наистина като мото вече в живота. И то значи да обичаш съдбата си и да обичаш всичко, което ти се случва. Тоест, когато ти го обичаш, не се тревожиш, защото знаеш, че това е нещото, което ти се случва в момента и няма друг вариант за нещо друго. Соня Цонева: коя е последната книга, която те докосна истински? Ми много са. Много са, много ми хареса на Марк Аврелий Към себе си. Това е или английското наименование Медитации. Страхотно, брутално голяма мъдрост, човешка мъдрост, събрана в едни страници. В крайна сметка това е бил човекът, който е управлявал Римската империя в нейния най-силен период. Реално той е бил най-властният човек на планетата в този момент. И да четеш неговите разсъждения за хората, за живота и така нататък, мисля, че може да има много благодатно въздействие над твоя мозък и над твоите мозъчни процеси. В Молова: кой е бил най-малкия набор, с който си бил? 19. То е ясно, че е за 2019. Ай, ще го пуснем. Дано да е ми репортнат клипа.
Цветомир Цветков, 19, бил ли си на големи техно фестивали и ако да, кои? Един от най-яките фестивали, на които съм бил, не е бил само техно, бил е комбинация от техно и мейнстрим хаус, на какъвто по принцип аз съм фен, става дума за Untold. Брутален фестивал в Румъния, в Клуж. Никога не мога да сравня емоцията от музикален фестивал с нещо друго, което ми се е случило в живота. Това е най-хубавото нещо. Особено когато си с приятели, 4 дни да се пръскаш на най-най-най популярните диджеи на планетата. Абе, велико. Заимов. Мартин Заимов, Мехмед Заимов или просто Заимов, не мога да кажа. Първата работа в живота. Приятелю, първата ми работа в живота беше в завод за хляб. Чистих едни тарелки, нямах 18 години още и за около един месец работа бях заработил около 300 лева, с които си купих тениски от Мола за предстоящия 12-ти клас. Това ми е спомена. Млад инвеститор. Робо Краси. Колко си висок? 1, 7, 6 или... Може би 7. Нещо. Повече. Ебе, толкова съм. Повече си, бе. Добре, айде, 1,92 м. Теодор Пазов от Patreon абонатите. Теди, благодаря ти за подкрепата. Ако се налага да избираш между кариерата и любовта, кое би избрал? Кариерата. И това съм го обяснял и в много други клипове. И това е някакси гледната ми точка към света, благодарение на моя житейски опит и на житейски опит на хора, чието изследвания съм чел много внимателно и задълбочено. Когато любовта ти се превърне центъра на твоя живот, не само че и кариерата ще изгубиш, ами и любовта ще изгубиш. Най-често става така. За повече подробности гледайте моите клипове на тема отношения между мъже и жени. Penguin Go, бр-бр! Това е YouTube потребителя. Кога си най-щастлив? Най-щастлив съм, когато работя, когато ми се осъществяват плановете и по-скоро на първо място, когато пътувам. Няма по-щастлив човек от мен, когато се махам, срещам хора, ситуации, градове. За мен това е най-голямото богатство, ако мога така да се изразя. Елеонора Райкова. Как човек да вярва, че хубави неща се случват или така нареченото позитивно мислене? Ти справиш ли се с тази задача? Отново. Ей, тук ще го изпише даже колегата монтажист. Амор Фати. Обичаш съдбата си. Това включва в себе си позитивното мислене. Просто обичаш всичко, което ти се случва. Няма нужда ти да си престорено позитивен. И трябва да осъзнаеш, че когато ти се случва нещо гадно, ти имаш уникален шанс да научиш нещо. Защото ако си мислиш, че това нещо ти се случва да ти е гадно и позволяваш да ти е гадно, ти не извличаш опит. И то някой път може да се повтори. Николай Йосифов. Чефо, големи или малки? Познай, брато. Познай. Ми големи, естествено. Божидар Мирев. Господин Попов, интересно ми е каква кола карате. Сякаш ми се стори в някои от клиповете, че казвате Opel. Пък не съм сигурен. Кой модел, кой двигател, как е разхода, коя година е? Е, брато, ти ме пръсна. Просто ако искаш и гумите да ти кажа каква марка са. Карах Opel, Opel Astra, това ми беше първата кола. Отдавна не съм с Opel Astra, наследих от татко, който пък си купи по-нова кола. Аз му наследих Kia Sportage срещу скромно дарение от моята банкова сметка в неговата банкова сметка, за да... И това беше мое лично желание, за да не получавам нещо даром, защото така няма да го оценя. Та така, към днешна дата карам Kia Sportage 2012, 100 000 км, може би след още 50 ще я продавам. Ще ти звън. Вилчо, как мислиш, че българският футбол може да се промени? Перуката вън. Точка. Bulgaria 681. Правиш ли метода на Хоф още? Човече, всеки ден дишам, всеки ден си вземам студен душ. Без изключение, да. Янислав Ганозлиев от Patreon. Кой е бил най-трудният момент в живота ти досега и как си го преодолял? Най-трудният момент в живота ми беше на финала на следването ми в надпис и го преодолях с много партита, алкохол и запознанства с различни хора в Ибиса. Направих едно лято в Ибиса. Така че това беше моето изцеление. Да, може би е имало и по-правилни начини да се излекувам, но тогава се случи това. Никола. Можеш ли да дадеш пример за едно нещо, което трябва да се промени в менталитета ни, за да можем да вървим напред и да се развиваме? На първо място бих казал, че добре да спрем да бъдем такива тарикати и да почнем да се уважаваме и да мислим като едно. Развитите общества имат доверие помежду си, докато ние си нямаме доверие, и всеки е сам за себе си. И от това резултата мисля, че е виден в всичко, което ни заобикаля. Мария Петева, разкажи някоя смешна случка от снимачната площадка. За снимачната не знам, в момента се сещам какво се е случило преди репортажа в БНТ веднъж. Ял ли бях нещо, вирус ли беше,
отидох със свит корем, ама мъка. Не, не съм се насрал, спокойно. Но имах репортаж от някакво събитие в София и добре, че на това събитие наблизо имаше тоалетна, защото оставах около 2 или 3 минути буквално докато ме пуснат на живо с микрофона. Имах събеседване с около 4 души в рамките на 5 минути да обикалям по едни щандове, а едно такова лошо нещо искаше да излезе и то и излезе. Това, което стана буквално, отидох, издрайвах се мъжката, върнах всичко каквото имах, върнах се, едно абсолютно нищо не е станало, беше ми малко по-леко, хванах микрофона и директно започнах. Така че това е едно от най-екстремните неща в този аспект, което ми се е случвало. Георгина Тодорова, какво ще направиш, ако часовникът ти се заклещи в пуйка? Защо ще си слагам часовника в пуйка? Не мога да разбера тази метафора. Иван Първанов, ще те видим ли в някой филм или сериал? Предполагам, ако спечеля кастинг, ако отида на кастинг, най-вероятно ще ме видите, нали? Но за първо време трябва да ме поканят. Много обичам лафа What Will Come Will Come. Студио D Gaming, обичаш ли люто? Харесваш ли страшно филми? В втория въпрос не съм много наясно какво искал да каже лирическия герой. Обаче аз съм пристрастен към лютото, приятелю, сцепвам се. Буквално само на закуска, дето не ям. Промишлени количества. Това ми е като, наистина, като наркотик. Подкачам. Пресиян Михайлов, кой е най-големият ти страх? Голям си човек. Благодаря ти, брат. И ти си голям човек. Удивителна. Дълго време най-големият ми страх е бил самотата. Вече не е. Успях да го преборя и то наскоро. И съм много щастлив от този факт. И към днешна дата не мога да сетя нещо, от което ме е страх. Ама наистина. Просто... Нещо в мен се щупи буквално преди месеци и станах ебати коравото копеле, брато. Веселин Димов, акъл ли си прав? Не. Теодора Костадинова, в какво вярваш? Религиозен ли си? Интересно ми е да чуя какво мислиш за църквата. Християнството е едно от най-хубавите неща, случвало се според мен на българския народ като цяло, благодарение на което ние сме се съхранили като народ. Конкретно към църквата имам много сериозни резерви, благодарение на някои нейни представители. Да не кажа конкретно имена, които са част от агентурата на Държавна сигурност. Това са нещата, които ми пречи да повярвам. И на мен лично не ми трябва посредник, за да вярвам. Аз вярвам, изключително вярващ съм. Но в... как да кажа? Наричам го това цялото нещо, енергия, вселена и така нататък. Наричам го и Бог, но не ми трябва посредник като църквата. Аз така съм се възпитал. Важното е да вярваш. Как ще вярваш, вече е твой избор. Мартин Чанков, кога топна чушлето за първи път? Вечните въпроси! Важните въпроси! На 17! Анна Христова, според теб трябва ли длъжността главен прокурор да остане в България? Ами естествено, то проблемът е не в самата длъжност, а в нейните правомощия. Естествено, че трябва да има главен обвинител на държавата, трябва обаче неговите правомощия да са ограничени и той да подлежи на контрол. Защото според настоящата конституция, в момента главният прокурор е абсолютно недосегаем. И ако главният прокурор дойде при теб и те гръмне, ей така, защото му е кеф, няма кой да го обвини. Няма то, просто няма. Така че длъжността няма как да я няма, но правомощията й трябва да се ограничат. Михайло Михайлова, здравей! Какво мислиш за егото? До каква степен ни пречи? Какво стои зад него? Нарцисизъм, перфекционизъм? Благодаря! Интересен подбор на думи, нали, и словоред. За егото мога да ви препоръчам една книга. Твоето его е врагът, се казва на Райан Холидей, задължително четиво. Ще осъзнаете колко много това нещо ни пречи. Как това е някой път буквално спънката, която ни ограничава от най-големите ни победи и успехи в живота. Мисля, че сте задължени да я прочетете. И толкова бе. Това беше. Край. Финито. Мине, не мине време, пак ще направя такъв епизод, в който отговарям, както виждате, абсолютно откровено на някои ваши питания. И ще ви напомня, ако наистина симпатизирате на това видеосъдържание, да станете мой абонат, както в YouTube, така и в платформата Patreon, със сума близка до вашето сърце. Това е абсолютно свободна воля. В никакъв случай вие не трябва да се чувствате длъжни да сте там. Просто имайте предвид, че това, което се създава, за да изглежда то по такъв начин, трябват пари. Благодаря. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд